Здравейте! Добре дошли в новото видео. Започвам нов влог, защото със семейството се отправихме на пътешествие из Корея. Около 4-5 дена ще пътуваме и първата ни спирка е Леголенд. Днес вечерта ще отседнем в хотела. Сега правим чекинга. Може да влезем в хотела след 4 часа. Затова ще поиграем първо малко в парка и после ще дойде в хотела. Стаите са с различна концепция. Ще видим на нас каква ще ни се падне. Тук някакви пламъци. 우리 2층 침대 있는데? 근데 여기 모르겠어 여긴가. Ще видим мъжа ми каква стая е избрал. Ще ви взема с нас тези дни. Надявам се да ви бъде интересно. Ето ни пред входа на Леголенд, ако знаете колко е горещо днес. 37 градуса май. Но ние решихме да дойдем днес. Тук има много млади дървета и няма почти сянка. Ще бъде тегаво, ама заради децата. Тук между другото дойде да работи нашият бивш тим лидер, бившият ни шеф от предния парк и днес влизаме безплатно. Ще има и водно шоу. Добре дошли в Леголенд! Ние сме идвали и друг път тук, аз съм снимала доста видеа май имам от тук. Но и днес малко ще ви поразходя. Има много сладки фигурки направени от Лего. Вижте, тук има да се разхладите. Ние де. Водичка. Go! Хайде, давай! Под чадъра! Че си ми трус! Боже, Господи! Къде сте расли? Селуските деца даже не могат да се намокрят. Аз между другото съм си взела чадър, защото буквално можеш да получиш и слънчев и топлинен удар едновременно. Добре, че има облаци и от време на време поне слънцето да не ни изгаря. Тук е направен мини село. Паркът е направен така за доста по-малки деца, но горе-долу възрастта на нашите деца също вече ние сме почти на границата. Сигурно вече до година няма да им е интересно тук. Но заради нашият познат идваме понякога, защото той ни кани. И сме доста близки всъщност с него. Работили сме през тези 10 години заедно в другия парк. Мъжът ми даже е живял с него в една квартира и наистина сме много близки. Неговата мечта, между другото, беше да работи в Леголенд, ако някой ден направят в Корея, и ето, направиха и той наистина дойде да работи.
в Леголенд. Мечтата му се осъществи. Днес, не знам, почти няма хора. Явно заради жегата. И защо така повечето влакчета не работят? Може би защото наистина е много горещо и не трябва да се седи на слънце. Последно тук идвахме есента, доколкото си спомням. И миналото лято идвахме, пак беше много горещо. Сега не знам какво правим, обиколка на парка ли? Моите хора ще слънчасат. Моите хора отиват да се качват на влакчето. Мисля, че ще минат бързо, защото наистина няма хора. Еми да, малко са такива луди като нас в тази жега. Вижте дърветата. Още са много млади. То тук ще трябва 20 години, за да направят хубава сянка. Е, това е влакчето. Добре, че са пуснали такава разхлаждаща пара с вода. Малко ще поседя тук да ме разхлади. Аз не мога да се качвам на тези влакчета, дори това е супер детско е, но не обичам. Нека да се качват с мъжа ми. Ето ми и мен официално да ви кажа здрасти, здравейте на всички. Моите хора сега се качват на влакчето и ще използвам момента да се включа за малко, да ме видите. Под чадърчето ги чакам. Наистина има много малко хора в парка. Парка е нов, между другото. Той е, не знам, от една, максимум година и половина. Мисля, че го построиха съвсем скоро. И все още не го посещават много хора, особено през лятото, защото е много горещо. Тъй като съм снимала тук доста пъти, ще снимам повече после в хотела, като отидем. И надявам се да ви бъде интересно с нас. Ще направя през тези дни, когато пътуваме, няколко клипчета и ще ги поствам, може би всеки ден. Ще видя, дано да успея. Я да видим тук вътре какво има. 시원한 워터 스플래시와 함께 최고의 보물을 찾아 떠날 준비 되셨나요? 레고랜드 해적의 바다에서 펼쳐지는 시원한 물줄기 그리고 보물을 찾아 떠나는 해적들. Тук е чакалнята. След като свършат влакчето, би трябвало да излязат до тук. И има климатик, доста е прохладно. Затова влязах тук да ги изчакам. Те сигурно ще се качат няколко пъти. Един път няма да се разминем. Който харесва Лего, тук може да се строи, докато чака. Сега ще започне водното шоу. Ще снимам малко по-близичко. Ето така. Шоу на пиратите се води. Мисля, че има и чужденци. Нашият познат е правил това шоу. Като идея. Просто. Харесват ми костюмите на танцорите. Като пирати.
Вижте, вижте мъжа ми, вижте само мъжа ми. Разкачки на се. Гледайте коса! Заляхме! Стафа не дава тук да разпъвам чадър. No! Видяха ли, че се крия тук? Не! Леле. Не им ли свърши водата? Съжалявам, че друсам, обаче... Приключиха! Приключи шоуто. Танцорите са от Колумбия. Много са артистични. Мокри като кокошки. Сега отиваме на друго място, където пак хвърчи вода. Така и така сме мокри, поне да обиколим тези места. Нашият бив шеф идва заедно с нас. Не знам как работи тук, направо е супер жега. Аз не бих издържала всеки ден на такъв пек. Еха, тук е като плаж направено. Седнахме тук малко да пинем нещо разхладително. Място за почивка. Вижте ги мокри като кокошчици. Но било интересно да ги поливат с вода.
웃기는 신나는 레고랜드. Мокри! Ще се качим на това 3D влакче. Вижте какви работи има тук. Като има много хора, тук се източва една опашка. И затова така е заградено. Обаче в момента няма хора. И минаваме транзит. Мерси. 바로 들리잖아. 한번 하면 바로. Сега ще се возим на някакво 3D влакче. Само че трябва да имаш очила, за да се вижда добре. Тук има и някакви бутони, които трябва да... с някакъв сенсор и ще стреляме по нинджи. Готови ли сте? Тръгнахме, малко се притеснявам, да не е страшно. Сенсор! Хвърляме някакви топки. Стреляйте! Бием се с змея, се бием. Не знам какво правя. Нещо е така. И тук ли пак трябва да правим същото? Много е тъмно, нищо няма да се види в моето видео. Стреляйте! Хвърляме някакви топки. Избиваме. Предния път не можах да снимам тук в тази част. Това е някакъв нинджа таун. Вижте дракона. Много е красив. От лего и една такава градина има с изкуствени дръвчета. Мога ли да мина така? Красиво изглежда, нали? После, ако се разхлади малко, може да се снимам тук. Чакайте, че ще объркам пътя. Има и много стрелбища, между другото. Подобно на стрелбищите, с някакви игри различни. И дават ето такива играчки. Тук някаква друга част, малко по-спокойно изглежда, с ресторанчета и разхлаждаща пара. Сега отиваме да се настаним в хотела
защото ни пратиха съобщение, че може да си пренесем багажа. 아니 이거 4D, 4D. Някакво шоу, я да видим. Please select your viewing glasses for use only inside the theater. We now invite you Тук има няколко такива филмчета, 3D, 4D. The doors are about to open. Еха, вижте каква голяма зала. Няма да може да се снима, защото без очила знаете, че не се вижда добре. Но само да ви покажа залата. Пуснаха някакви ефекти, пиана или нещо подобно. Приключихме. Пуснаха ми, гледайте. Бързаля се. Някаква пяна беше ефекта. Филмчето беше сладко, но очаквах да има повече ефекти. Моите хора отидоха да се качат на тази въртележка. Добре, че по това време няма хора. 감사합니다. 즐거운 하루 되세요. 우리 시설로서 머리, 옷, 신발, 양말 모두 젖을 수 있다는 점 참고해 주시기 바랍니다. 감사합니다. 날라가. 시원한 물살이거든요. 웨이브레이서 스피드업. 앞에 있는 핸들을 오른쪽으로 끝까지, 왼쪽으로 끝까지 크게 돌려볼까요? Има и ето такава атракция с лодки. Може би сега като се настаним ще се върнем и може би ще се качим. Този парк, въпреки че се намира в Корея, е по американските правила и затваря в 6 часа. Представете ли си? Аз не знам друго място в Корея, което да затваря толкова рано. Почти всички увеселителни паркове работят до около 11, лятото до 12 часа. То 11 часа понякога е последното шоу. Но тъй като тук е малко по-детски вариант, пък и правилата са като американските, не знам защо затваря толкова рано, 6 часа. Сега е почти 4 и имаме още 1 час да пообикаляме вътре. Тук вече, когато си вътре в парка, директно можем да влезем в хотела. Или поне така си мислям. Магаде? Не, ще трябва да обиколим. Нищо. 카드 대고 해야 돼, 카드 대고. 여기 카드 대고. 그 다음에 Дискотека ли е тук? 다른 나라 가도 이렇게 카드 대주면 돼. С асансьора сме. Не си помислите, че сме на дискотека. 나 그래. 와. 우와. 우리 501판이었잖아 아까. 그래? 우와. 501판 어느 쪽이야? Всичко е лего тематика. 우리 파크비잖아, 파크비. 여기다. 여기 셀프 서비스 있네. 뭐랄까. 501 오. Вау. 왼쪽. 어디야? 찾았어? 키대. 따라다라따. 힙합 갑니다. Welcome! 영화부터 들어가라. 따라다라따. Иго 뭐야? 바로 따라다라따. легла 여기. и телевизор. Чакайте, трябва да се събуем. Долу е мукет. Тук какво имаме? Жаба. Банята. В банята имаме дракон. И главната стая. Та-дам! О! Кенчане. 거기 열면 파크비야. Гледката ни е към парка. Вау! Нашият бивш шеф ни апгрейд на стаята и имаме такава гледка. 청량률 냉장고 없어.
Супер! Направо сме VIP днеска. Много харесвам в тази област планините. 이게 냉장고야? 아니야. 웰컴 드링크는? 뭐야? Welcome drink 있어? 니네들? 있잖아. 우와. 사이다랑 있다. 야. 줘봐 먹자. 콜라도 있고 M&M즈도 있어. 코코팜. Имаме сокчета и кафе имаме. Здрасти! Здрасти! 몇 시야 О, 지금? бих пинала една водичка. Направо слънчасахме днеска. Имаме и кафенци с капсули. Супер. Има малко по-подробно. Имаме дракон в банята. Симпатично е. 야, 음료수랑 되게 많다. О, чашките са гумени. Много интересно. Тук имаме шампуани, маска. Какво е това? Bubble bath. Shower cap. Всякакви шампуанчета. Дани и Дени ще спят тук днеска. О, нали 여기서 잘 거야? 혼자 잘 수 있어? 내가 2층이지. 오늘은 잘 수 있어. 내가 2층이지. TV도 있네. 여기 밑에 레고도 있어. има ти лего. 내가 2층. 발주탱이 봐봐. 띠딱 발주탱이. Калинка малинка. В стаята имаше оставена някаква такава игра и децата, следвайки стъпките, разрешиха загадката и си намериха пакетче лего, някъде скрито. Много интересно. Аха. 이거 하면 А, Боно на왔어? 하면은 Като решат загадките, излизат номерата, с които са отворили сейфа и вътре е имало 레고. пакетче лего. Подарък за тях. Браво! Мукето е много интересен, като 3D рисунки. Дени реши да прави легото, което си намери. Вижте какъв паяк направи Дени. Е, това какво е? 슬라임. 대한민국대표 글로벌 은행 외환에서도 하나뿐인 내편 하나은행 투어 넘버원 만들었어? Ето какво направи Дени. Много сладичко. В 5 часа вече слънцето не е толкова силно, но за съжаление парка затваря след 1 час. 여기 안에 저기야. Сега отиваме последно децата да се качат някъде, на някоя атракция и ще ходим след това на басейн. Регистрирали сме се на басейна в хотела. Ще има някакво парти. Детско, разбира се. Вижте, това са макети на Lotte Tower и на някои бизнес сгради в Сеул. Тук са и традиционните къщички. Ето го и Кьомбоку в умален вариант. Аха! Пред Кьомбоку, нали, правят такова шоу. Направили се го от Лего. Тук също има някакви неща в умален вид, но точно не мога да позная от коя част на Корея са тези традиционни къщи. Еха. Това е статуя на Буда. Децата ще се качат на тази въртележка. Как така са седнали заедно? По принцип са врагове.
Толкова е хубаво, като няма хора. Веднага се качваме на атракциите. Другите паркове с атракциони са пълни през цялото време. Чакаш по 2-3 часа за въртележка. Ето това е много забавно, но моите дечица не искат да се качват, защото не им било интересно. Вижте, като рицар на кон. Кончето е като влакче. Времето сега е приятно за атракциите и за разходките, но вече затварят и спрели са навсякъде фонтанчетата, тези разхлаждащите като пара вода, която излизаше, също са е спрели и вече се приготвят хората да затварят. Много ми е смешно. В Корея никой не затваря толкова рано. Моите хора пак отидоха да се качват на влакчето. А аз ги чакам тук отстрани. Вижте какви са сладки кончетата. Защо не искат да се возят на тях? Ще седна ето тук и ще ги чакам. Again, today's closing time is 6 p.m. Legoland Korea Resort is currently 30 minutes away from closing. Please refer to this information to your date. Thank you. Остават 5 минути, докато затвори парка. Нашите деца не слизат от това влакче. Вече ги чакаме половин час. Те се качват един след друг пъти и въобще не слизат от него. За тях това е най-веселата атракция днес. Другите са им скучни. И може би това е последния път, в който се качват и вече ще трябва да си ходим. Затвориха ли вратите? То вие няма да слезете от влакчето иначе. Клаус! Клаус! Колко пъти се качихте? 몇 번 탄 거야? 그래. 즐거운 시간 보내셨나요? Весело ли си изкарахте? Отправяме се към изхода. Забравих днес да ви покажа тази кула. Тя не е като атракция, просто се качвате горе и може да видите наоколо гледката просто. Не от тези, които бързо и рязко се спускат. Ние предния път се качихме на тази кула, но не е нещо особено, понеже наоколо е доста пусто. Стафа вече си тръгва. Блазеем. Да работиш до 6 часа, това за Корея си е късмет. Повечето корейци работят до към 9-10. Вижте, тези музикални инструменти също са направени от Лего. Вижте слона от Лего. Еха! За днес ви казвам чао. Ще гледам да публикувам видеото още днес. И също мисля да публикувам видеа всеки ден от нашето пътуване. Ще снимам за вас така по-мъничко и ще ви поствам по-често. Чао за днес и до утре!